Добър вечер, любезна публика! Щастлива съм да ви приветствам с добре дошли на традиционния коледен концерт на Фондация Етническа хармония да празнуваме заедно. Идеята и на тази годишният концерт е да даде възможност за изява на талантливи млади хора от всички етнически групи и да докажем за сетен път, че и в наши дни Нобеловият лауреат Елиас Канети, родом от Русе, е прав, като сочи Русе за еталон на етническа хармония. Фондация Етническа хармония за 24-та година разработва и реализира програми за утвърждаване на хармония, толерантност и взаимопомощ между деца, младежи и възрастни от всички етнически групи в България. През изминалата година проведохме няколко международни инициативи, в които включихме младежи от града. За нас е важно да даваме възможности за международна изява, но и да увеличаваме капацитета на нашите членове в сферата на гражданското образование. По този начин опитът от Европа се пренася на местно ниво. В началото на годината се проведоха семинари и конференции в България, Италия и Унгария на тема превенция на насилието в училище и медийна грамотност. Фондация Етническа хармония участва в няколко семинара на високо равнище с примери за добри практики за борба с дискриминацията и екстремизма. Редовно организираме и кръгли маси с учители на тема превенция на езика на омразата в училище. Установихме нови партньорства с организации от Германия, Италия, Румъния и Белгия. Имахме лични срещи с планове за бъдещи проекти в Брюксел, Букурещ, Будапеща, Рим, Милано и Виена. Редовно участваме в конференции на Европейската комисия в Брюксел. Вследствие на конфликтите в Европа и Близкия изток, наболели теми, които навлизат все повече в европейското пространство, са темата за миграцията и за необходимостта от медийна грамотност. Нужно е всички да полагаме повече усилия за превенция на езика на омразата и за борба с фалшивите новини. А ежегодният концерт да празнуваме заедно е даван за пример като успешна и устойчива практика за установяване на дух на хармония и толерантност в работата на множество международни мрежи от организации. Концертът тази вечер се явява естествен завършек на една много успешна година, изпълнена с добри инициативи, с международни проекти и етно предизвикателства. И така накратко ви запознах с работата на нашата фондация. Сега моля всички, любезната публика, да се усмихнат. Много удобно да се настанят на местата си и да забравят за евентуални незгоди житейски, поне в следващите час и половина-два. Не бива да забравяме мъдрите слова на Мопасан, който казва: животът не е нито толкова лош, нито толкова хубав, колкото ние си мислим. И така, заредете се с оптимизъм, вярвайте, че хубавото предстои и се потопете в страната на коледните вълнения и приключения. Сега получили сме два поздравителни адреса от господин кмета Пенчо Милков и господин областния управител. При нас е Ивайло Катишев, директор на дирекция. Непознат е за мен, но ми беше приятно току-що да се запознаем. Каня го на сцената, за да поднесе поздравителен адрес от името на господин Пенчо Милков.